това видео ще развиеме. И не забравяйте да лайкнете това видео, защото колкото повече лайкове, толкова повече хормонове. Марти преди това да снимаме е умрял заради една коза. И сега няма нищо. Той е чисто гол. А къща ни е готова почти. А ние трябва да направим... Аз... Чакай, Марти. Аз ще направя една ферма за дърво. Добре. Ето ти 6 пясък за... По-леко да ме бутнеш. Фермата ни е готова. Имаме още дъвт. Не знам, някакви блокчета. Това е някакво страниче седно. Това е май да спрей. Това е яко. Не знам. Дали може да спрей колко. За тебе и едно за мен. Да. Да ги пипай. Това не е кабелство. Не знам дали е кабелство. О, кабелство има. Добре, това е добре. Ще има много. О, това е от Тион. Може да се спазва риба. Костенурка! Не! Махни! Не! Да, така. Супер. Жива едната. Yes. И са тия блокчета. Две костенурки има, сега се Да. О, това е от дълбоките пещерики. Да. Дърво. Това е някакво странно дърво. Необикновено. Никога не сме виждали такова. Казваш май. В Ландбург, иначе сме виждали. Не! Рибата! Риба! Нямам лота бакет! Нито пък аз. О, фак. Не, са Не! поне му ме вечеря. А как спали супа? От рани Моля. гъби. Не, са ти трябва пике. Айрон пике. Защо ме удари кучето? Не знам. Ще има кокошки тука. Не знам. Добре. Копай диамант. Жито! What? Това е за Даймен! Не! Даймен! може да има още един. Може би. Да. Марти, Ти знаеш ли? дърво! Порасна! Да, трябва да завършим. Тия са лоши! Не мога! Ще умра! Не! Поправиш, бе! Не, трябва да спаса. Убивай ги! Не, трябва да бие. Трябва да бие. Убивай ги, аз съм на едно сърце. И аз съм умрял. И... Аз съм на нея само за един кут.
Така, колко прозорци имаме? 2, 3, 16. У! И имаме ето такива неща. Така. Искаш ли да направим втори етаж? Или един етаж? Да, направи втория етаж. Абе, бе! Ти майш ни дал пикай. Не съм. А, да, имам, чак. Да. Ам, Имаш ли лопата? да, Дай. за тези, които не обичат да бърш. Това не го гледайте, не го гледайте! Не. И покривът е завършен. Сами трябва дърво. И това не ми трябва. Рибата където се надува. А, това е отровна. Да. По-бе да умре. Малки дърво. Трябва си дърво. Да. Е, Ти намеря. ок. Ама надуй. Намери. А, супер. Диамант. Казах ти, че надушам диамант. Ела да Ау! вземеш. Няма място в инвентара. Ела да Бейк вземеш. потейто. Какво? Ела да вземеш дървото. О, не! Пингвин! Делфинче, айде! Давай, към свобода! Давай! Давай! Можеш! Не мога да те взема, не мога. Отиди, не! Натам. Да! Не! Фак, окей. Защо всичко умира? Не знам! Не ме питай мене. Ау! Къде няма? Ела тук има дърво. Чакай. Май ще завършиме. Не! О, не! Би, идвам. О, шит, не! Това е зле. О, не. Това е лошо. Другото ми мисля, че ще се справи с това, Ако но аз няма умирам. как да се справи. Ела бе, тъп! Гъз. Убий ги! Дай да го поправим това. Йо, убий ги! Това е супер! Не, дървото ми трябва. О, не! Бад бъс. Още малко ми трябва, те ми 5. Има тук. Да, има. Ама има само едно. О, още един аксолотъл! Yes! Идвам. Ама аз го имам. Виж, имам го. Какъв е? Не знам. Този, не! Виж. А къде е другия? Тук е. Този е розов. Да, много е як. Да. Ей, дърви се! Гими! Не! О, не, тия гадите риби. Не! Аз ще умра, аз съм наполовина. Те се отдават къде. Трябва да ям. Добре, само този път ще го направя. Не,
няма да го направя. Бро, трябва да правим интрото. Защо ми взе нещата? Не съм ти ги дал. А, добре. Къде ме пикакс? Трябва да правим интрото, защото трябва да... Добре. Дай ми... Хората, които не обичат бърч, не гледайте. Айде. Чакай. Чакай. Окей. Давай. И ако ви хареса видеото, поставете лайк и се абонирайте за канала. От нас е чао! Чао. Мяу!